Здравейте, страхотни хора! Днес ще играем на Roblox с брат ми Криско и приятелът ми Димитър. Ало, хора! Днеска на кой ще играем? На Roblox е. Да, бе, ма коя игра в Roblox? Влезте при мене просто. Да, ще влезна. Добре, ай. Да. Той. Чакайте, че скронах много. Да знае, че аз се казвам Румен и съм ето робот в горе дясно, където пише Румен на английски, а пък ето и където пише отдолу с точката. Не нещо и да виждам. Такова, а пък то с шкафялото лице е Меси 10, това е брат ми, а пък другото е приятелът ми Митко. Да, първото където е. Така. Също им... И сега избираме игри. Също съм и Гихун 454, друга ми акаунт. Сега са влезем през Димитър. Супер. Хора, аз вече влизам. Здравейте! Аз вече съм избрал играта и за мен. Аз ще влезна през Димитър. Хора, в момента са скип на влизането. Хора, давай, ето ни. Криско, къде си влез? Аз пък имам. Хора. Хора, загубиха интернет. После пак, ако може да продължи видеото, да знае. Хайде, хора, чао. Да. Хайде, хора, чао. Чакайте, на Джанки не мога да спра видеото. Адиес! Майко, хора, изтървах си телефона. Стига си изтървам телефона, бе. Значи. Ай, хора, чао.